check, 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 Thank you.
Thank you.
Thank you.
момчета, много се извинявам, музиката е до 3 часа, имате да напозива още 2-3 пичета и данжас. Защо си ми този вечер? За турците от Истанбул един гръцки магалски студент. Гръцки мангела. Thank you.
Последно, една двойка на всичките. Двойка, двойка. На годиника от Акао Бибам, Мярина Хансинга. Един специален тичек, последен тичек, момчета.
Sotra de